Ну! Изрод в реал една! Аааа, да ти имам аз! Хоманкаш бе, нали ти я стоплих? Не си я стоплила, искаш да ми изгориш лепцето! Къпък са бе, ами... ти беш погледнал, 20 пъти карах печката включена. Не е моя работа да топля манжата, искаме в температура годна за ядене. Това е вряло. Не, искаш ли да пусаш, а? Не. О, тя сбирите пак от обяд. Еко. Какъв ти е проблема на тебе, бе? Нямам проблема, аз ти имаш проблеми. Излизал банята по на време. Нямаме пари за ток. Водата скъпа. Чакъв ме интересува, нали те плаща сметките? Аз да не съм напълно. Два брака имам преди тебе, ще ме предизвикаш, да знаеш, ще стане беля. Ще да предизвикам, да. Бягай от тук, ма. Бягай от тук. Стига, ма. Айди, бе. Какво искаш? Един път да ми дадеш. Какво да ти дам, ма? Секс-че. Ти ненормална ли си? Секс. Нали се разбрахме, ще живеем в демокрация. Секс. Плащам, сметките чистиш, готвиш. Секс, ако двамата искаме, аз не искам. Ма, аз искам. Айди, миличко, какво са пари? Иди при Стоян, ма. Нали имаш ръчка с Стоян? Нима занимай мене. Ми Стоян ждавам го хвана, че изневерява. И ко? Ми вече не изневерявам, защото съм щупили двата крака. Ми ги при Андрема, но и той беше другия. Той с жена замина в Англия ягоди да бери. Петър? Кой е Петър бе? Он е в Русия, ли? Не, Косматия. Ей, ми аз го оставих, защото много космат. Чавдар? Чавдар? Чавдар на кораба. 9 месеца плътно. И какво сега? Нямаш любовник. Остаряваш, мамила, остаряваш. Живота е колело, колело. Айди, дай ми, дай ми. Аз ще ти дам стек. Не. Ще ти дам пари? Им пари да ми дадат. Айди, 100 лева. Няма, не мога да свършвам с тебе, ма. Или дай някакви пари по-сериозни, или... И 100 лева? 200. 165. 180. 170. 175, ама без да те целувам. 170 без да му целуваш. Де са сами че? И парите напред. Добре. Парите на бюрото. Със къса. Пола вътре. Ей! Пола вълбоко. Не. Пола вътре. Давай. Давай. Пола вътре. О, по-дълбоко! Е, дай ме ми! По-навътре! По-навътре! Е, колко е? По-дълбоко! Коляво ли да влязам, а? Колко мога правя? Давай, Мичо! По-навътре! Виж, кола, я не я се смилим, ти я дойдеш отгоре да нищо ули. Дай! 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 Тя ще вижте хубави! А така, дай!